They are leaving Contadora. Само ми кажи, това от втората или от третата? От втората според мен това е Третата е само на тази, Славе. Третата е само на Петя, something in български? И тази. Много се радвам, че се запознахме и се бяхме заедно през тези 2 месеца. Ти си най-страхотният човек, който срещахме тук на Контадора. Да знаеш, че много се гордеем да се срещаме. Не разбрах. I need a translator. Have a nice travel. Can you say something in Bulgarian? Taxi! I don't know. Do you know? Артуро, обичаме те и знаем, че ти знаеш български повече от нас. Артуро! Ти си моята любов, Артуро! Yes, мой любов! Обичам те, Артуро! Артуро, много те обичам, Артуро! Обичам те! И аз много, ти си моята любов! Артуро, да му ева майката! Червата кисели бас! Не говори така, бе. Я сам ми качи това куфа.